Здравейте, аз съм Миро от Готвене за начинаещи и днес отново ще ви представя една класическа рецепта по начина, по който аз я правя и я харесвам, естествено. Именно спагети карбонара. Те са доста популярни, особено в България. Почти всяко заведение ги предлага, като рецептата доста варира, поне аз на 3 заведения, ако седна и си ги поръчам, сигурно ще ми донесат 3 различни неща. Виждал съм изпълнения вместо с бекон с гъби, вместо пармезан да сложат кашкавал или пък соса да е само сметана. В общи линии доста разочароващо. Оригиналната рецепта, името карбонара, идва от думата карбон или въглища, която на времето миньорите са били доста бедни и са хапвали предимно паста, не са имали лесен достъп до месо, не се е ядяло толкова много месо. Приготвяли са паста с свински бузи или гуанчале, което доста трудно се намира, поне аз не съм го виждал, може би в някой специализиран италиански магазин, може да го откриете, но по-лесният вариант е да се използва бекон, като в случая ще използвам свински гърди, които са варено пушени, просто такива намерих в момента. В България доста трудно се намира и хубав суров бекон, за да се използва. Но класическата рецепта иска пармезан, иска зехтин, както самия сос се прави от яйце, за да стане малко по-кремообразно, аз прибавям един екстра жълтък и само за да загатна леко на чесън, една скелетка чесън, просто ще я леко смачкам и ще я сложа в зехтина, докато запържвам бекона, и след което ще я изваря, няма да я има в самата порция. По този начин ще имаме само едно леко загатване за чесън и естествено черения пипер също е основна съставка в карбонарата. Нека да преминем към изпълнението на рецептата. Тя е доста бърза, доста ефтина също така и няма да ни отнеме повече от 8-10 минути, колкото е необходимото време за овиране на спагетите. Ще се опитам да направя клипа с минимално изрязване, за да видите реално колко време отнема. Започвам като слагам водата на котлона с капак, като на 1 литър вода прибавям около 10 грама сол. Естествено с капак, за да заври по-бързо. Котлонът е на максимална степен. На съседния котлон на по-слаба степен, около 3 от 6 в моя случай, си слагам тиган, на който ще запържим леко бекона с чесъна. Скелетката чесън просто леко натискам с ножа. Бекон ще ни трябва около 50 грама за една порция, като го нарязвам на едри купчета. Изчаквам водата още 1-2 минутки, докато заври напълно и ще изсипя 100 грама паста в нея. Докато чакам, ще си настържа и пармезана да бъде готов. Около 20-30 грама би трябвало да е достатъчно за соса. Водата вече ври буйно. Прибавям пастата. Като изчаквам около 5-6 секунди, за да мога просто да я натисна леко надолу. Оставям, като си пускам таймер от 7 минути. По принцип на пакета на пастата пише, че са необходими 8, но си оставям 1 минута за температурна обработка заедно с соса. През това време в тигана слагам по една супена лъжица зехтин. Добавям бекона и скелетката чесън. Котлонът не трябва да е много силен, а и все пак имаме 7-8 минутки, за да може мазнината от бекона съвсем бавничко да се стопява и да започне леко да карамелизира. Аромата от чесъна веднага се усети. Докато изчаквам бекона и пастата, си приготвям соса.
който е от едно цяло яйце и един жълтък. Разбърквам леко, добавям с малко черен пипер и пармезана. И с това приготовленията ни приключват. Остава да запържим бекона, да изкараме пастата и да смесим всичко. Останат още около 15 секунди. Беконът вече добре се е запържил. Всъщност е мазнината, изкарвам чесъна. Ако не искате да има толкова много мазнина, може с една салфетка леко да оберете тигана. Като внимавате естествено да не се изгорите. И това е момента, в който изключвам този кутон, тъй като не ми трябва да е прекалено горещ. Един малък трик, взимам от водата на пастата, тъй като в нея вече има малко нишесте разтворено от спагетите и го добавям към мазнината тук. Така сосът ни ще стане още по-приятен, защото водата ще помогне да се получи една хубава емулсия между мазнината и жълтъците. Цедам пастата. Дърпам тигана, клона и добавям спагетите. Спагетите са горещи, тиганът също все още е доста топъл. Сега сваляме леко температурата, за да не ни станат яйцата на бъркани яйца. Спагетите са ни готови. Виждате колко са кремообразни дори без наличието на сметана. За финал просто още малко пармезан отгоре. Това беше видеото, надявам се да ви е харесало. Ако си го сготвите, ще видите наистина колко вкусно става по този начин. Харесайте клипа, абонирайте се за канала и го споделете с приятели, за да стане още по-популярен. Може би забелязахте, че съм с първата тестова тениска на канала, която пуснах, която има и лого отзад, както и чашата, която между другото стана много готина. Работя по въпроса с рекламните материали, както и готини готварски престилки. В някой друг клип ще обясня точно защо го правя и каква ми е идеята изобщо с тези неща. Но тъй като искам да са качествени и наистина да се използват пълноценно, отнема малко повече време. Това е всичко от мен за сега. Очаквайте нови видеа и до скоро!